Здравейте, потребители на Box 7, аз съм Амнишаба и при мен е Децол. Да. И от днес отваряме нов сървър, private сървър, с кандидатури. Все още не сме измислили името, но нещо като средновековно ще е. Сега ще ви покажем какво направихме горе-долу за кратко време. Това тук... Тя постройка. Да, малко градче е това. Но това не е много яко, те го прави. Да, с закосване. Закосванията е това, червената. Да, и туалетна тук. Миската е много супер яка. Тук още една постройка. Аз ще покажа и други. Да покажем гробницата. Да, съм на маркирал. Ама няма да я показваме отвътре, защото... Това е тайна. Тайна е, да. Да, те ще се имат. И така е закосванията. Да. Сървърът няма да бъде с никакви плагини, тъй като... Ванила. Повече обичаме да играем ванила, да. Ние бъките. Да, няма да е. Ето и тук е границата. И ако дори си помислите да грифте нещо, моментално ще бъдете баннати. Аз проверявам всеки един сървъра. Това е границата, само отвънка, значи... Да я видят отстрани. Да. Днес канале. И сега замъка, нали? Замъка, да. Ди той го прави. Супер яке. Мерси. Отвътре вие ще си го разгледате. Да, имате позволение да влезете, има и капани, внимайте само. Да, и другото нещо, което е, не взимайте неща от диспенсерите и така нататък. Просто може да отивате надалеч и да се оцелявате. Или пък да направим направо сървъра на креатив, но просто да не чупите нищо. Освен ако не се кандидатирате и ще опуснем файтлиста. Да. Не е с хамачи, с реално IP. Да, той. Да. И горе-долу е това. В коментарите трябва да запишете запис на колко години сте, от колко време играете Майнкрафт и клипче или съответно да ми изпратите света на ваша постройка или нещо такова. Да, то клип, неговия профил ще е в описанието. Да. Ще качи ни в VBOX и в YouTube. Да, точно. Горе-долу това е, показахме ви това от сървъра. Спауна не е точно тук, по-нататък някъде беше спауна. Да, ще видим, ще видим с някакъв друг нещо. Правим спауна. Да, горе-долу е това. Надявам се този клип да ви е харесал, кандидатирайте се и ще се видим следващия път. Да, следващия път. Чао. Чао.